започва. Той не приключва днес с гласуването на вота. Той започва. Сега ще видим и мнението на ДПС. Доктор Нигяр Джафер вече е с Надежда Василева. Здравейте! Какво според вас спечели опозицията от този вот на недоверие? ДПС не внесоха вота заедно с БСП, но ще гласуват в подкрепа на този вот и срещу правителството. Опозицията спечели това, че предизвика дебат. Последните месеци, бих казала, се говори много повече за съществения проблем, който и българските граждани отбелязват като номер едно за България – корупцията. След малко ще гласуваме и резултата, според нас, ще зависи не от единството на опозицията, а всъщност от единството на управляващите. Дали ще има пукнатини, е трудно да се каже. Ние смятаме, че предстои да видим не пукнатини, а пропаст по много съществени въпроси през следващите дни и седмици. Много пъти сме казвали, че проблема на тази коалиция е ценностното разминаване. Разминаването в програмите, в посоката, в принципните положения на субектите, които я съставляват. Ето защо ще бъдем свидетели на много сериозни цепнатини и то по въпроси не само като Истанбулската конвенция. През предходните седмици бяхме свидетели на разминавания по отношение на държавния бюджет, на концесиите. Свидетели сме почти ежедневно на търкания между ресорни вице-премиери и примерно министри, министъра на туризма конкретно. Така че тепърво ще се задълбочават тези различия. Опозицията има роля да бъде коректив. Възползва се от възможността да използва опозиционния инструмент, именно вот на недоверие. Благодаря ви. Всеки момент депутатите трябва да влязат и в пленарната зала. Те влизат в момента в пленарната зала.